Здравейте хора, днеска ще се опитам да спиндрън на играта Minecraft, но за сид ще използвам моя телефонен номер. Затова гледайте внимателно. Сида ще е и така нататък. Вие това няма да го разберете какво е. Влизаме в света, когато се генерира. А през това време аз искам да се... да си спомня как беше подредбата. Да лайкнете видеото, да се абонирате с камбанката и ако искате да го споделите, да си вземем микрофона на сам. Така. Или така. Да, мисля, че така трябва да е. И почти зареди. Добре. Готова е. Чакай малко. Това защо е така? Защо скина ми е Алекс? Аз не знам как се спиндрънва. Ай, чакай, наново ще почнем. Че ми трябва таймер. Намерих таймер. 3, 2, 1. Ще почнеш ли? Добре, почна. Сега да видим какво трябва да се прави тук. Естествено ни трябва дърво. Не знам защо пуснах таймер. Това сигурно ще ме отнема 1 час. Колко дърво ми трябва? Аз даже не знам дали стигна до недъра. Ай, ако става с настройките, бе? О, лава. Аз не знам за какво е лавата да е. Гледал съм няколко спейдрана. Реших, че и аз мога. Но май не мога. Какво ми трябва сега? Аз не знам какво ми трябва. Лава пол. Трябва ми айрон, бързо айрон. Айрон. Какво правя? Защо се паникюзах, като видях таймера? Айрон, трябва да намеря бързо айрон. Колко бързо? То ще ме отнеме 1 час. Айрон! Майко мила! Добре, на мен ми трябва 1 айрон. Обаче ми трябва и кабелстон, с който да го изпеча. И ако намеря и такова, ако намеря и кол, ще е хубаво. Ако не трябва да се горя дървото. Кол. Добре, да спрем до тук. Ох, какво правя? Така. Правим крафтинг тейбъл. Правим така. Правим печка. Правим така. Така. Готови сме. Сложим кърката да се пече вътре. Взема айрона. Само трябва да разбера как се прави портал.
И сега ми трябва и флинт. Ако намеря флинт, трябва да си сложи още дърво. Сега да търсят флинт and стил. Не, само флинт. Третата минута аз нищо не съм намерил. Много добре. Това не е флинт. Няма флинт тук. Трябва да намеря флинт бързо. Майко, как ще да падна долу? Село ли е това? Защо има само една къща? Добре, този че ми върза нещо. Неочаквано. Тук може да намерим храна. Ау, ще умря. Така. Виждате ли нещо? Добре. Да, се вижда. Тук няма нищо. Мечка страх? Мен не страх. Селянине, май ми трябва това лекло. Чакай аз да легна. Да може да се наспа. 4-та минута аз нямам храна. Ако бя айрон голема. О, тук е крава. Трябва ми храна. И трябва ми гравел също. Флинт. Айде. Дай бързо. Ще не мога да бягам. Дай, че ме видя един скелет. Сега ще ме пречука. Това е хубаво. Дай да погледнем. Да погледнем. Мане, ама това много хубав сица падна, бе. Аз, що се набутах така? Що не мога да бягам? Това ако ми кажеш, че е бягане. Къде ме е дупката? Къде ме е лава пола? Ето го. Аз от тук ли излязах? Нещо гръмна. Ау! Как ма стресна това. Сега да направим флинт. Флинт and стил. Да се измъкваме от тук по-бързо. Сега, как се прави? Трябва ми кофа. Няма да ми стигне айрон. Тук някъде имаше айрон. Къде е си айрон? Трябва ми още едно айрон. Точно на място. И ще трябва да си изпека храната. Не. Така. Няма да ми стигне. Трябва да намеря още дърво, за да мога да такова аджбан, да си направя храната. Дървета. Чакай малко. Тази тактика. Ау, и аз се запалих. Айде, излизай. Не. Много съм зле. Хората вече убиват дракона. Yes! Виж какъв съм добър, бе. Ау, знам ги аз тези тактики. Какво си мислите? Къде ми беше дупката? Няма проблеми. Трябва ми храна. Защо не се изпекло нищо? Мама ти. Трябва бързо да намеря дърво.
Ай ти да умреш. Не така. Айде да е. А, така. Значи стане малко жега. Не, ела тука. Ела тука, свиня. Не, ти не си свиня. Не, аз се подпалих. Не. О, едно сърце съм. Не знам как се играе, бе, хора. Какво не разбрахте, че аз не знам как се играе? Не знам как се спидрънва. Не дайте да ми се смеете. Който може да спидрънва, да не ми се смее. Бързо да си намерим дупчицата и лава пъла. Къде си, дупке? Сега ако ми кажеш, че съм си изгубила дупката. Ето да я... Ето го басейнчето с... такова. Сега влизаме тука. Чупим това. Трябва ми така. Ти не можеш. Така. Да сложим и това. Трябва да си сложа и айрона. Няма да ми стигне айрона. И трябва да видя в интернет как се прави портал. Защото аз малко не разбирам от Майнкрафт. Не от Майнкрафт, от това как да направиш портал от нищото. Така. Да се изкачим нагоре. И няма да имаме закирка достатъчно. Затова трябва ми кофичка. Бъкет. Вода. И сега ще изпробваме. Ще направим експеримент колко сме умни. Аз само за едно легло лезех. Добре, ще го бием с голи ръце. Ако стигнем до него. Така. Не. Така. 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 Сега кобеш. Нагоре, нагоре. Чакай сега. Ще видим в интеркмет. Не. Как се прави как се прави портал към Недъра? Е това. As quick as clean by Dream on his YouTube channel. Go check him out. He does a lot of videos, but this is how he does his portals, and there wasn't a lot of explanations on how to do it, so I figured I would do a tutorial on it. So what you want to do here is find a lava before lava here. Now, a block of cobblestone or whatever it is that you have in the early game, and then you want to take a bucket here. So as far as what you're going to need is you're just going to need some building blocks, a stone pickaxe, a water steel. I almost forgot to mention that. But it's only 4 iron and you can get straight to the one. And then you want to break this cobblestone, break the 2 blocks underneath. And then you want to grab... Чакай, как го направи това?
Place this block here. Place a water bucket here. Добре. Ще направим и не така. Тук трябва да сложим вода. Втория блок. Май ми мирише на нищо. Дай пак. 1.16 Nether. Слагаме тук един блок. И сега... Стана! Чупим това. Ое! Да! Махаме водата. Или пък ще оставя. Чупя това и сега голямото мъчилище е да щупя това нещо. Знаете ли какво? Трябва да махна тая вода, защото сигурно от другата страна ще има лава. Доста дълго време отнема това. И аз поудявам. Ще се побъркам, ако още време трябва да го направя това. Как се чупи това нещо толкова бавно? Сега една минута ще чупя това. Айде да смотан обсидиан, бе! Аз се побъркам. Не накрая. Следващата ни цел каква е? Нагледаме нататък. Cobblestone, break the 2 blocks underneath. And then you want to grab your buckets of lava here and place them underneath. And what this does is it creates the base for your portal. So you got your bottom 2 and then your first 2 for the top section, right? But anyways, this is very important here. This next part, you want to stick 3 blocks up from this right here, this obsidian right here, on the right side, and place a block over it. Next, you come over to the left side here with this obsidian and you place 2 blocks right here. So what this is going to do is when you place your water bucket right here, is it's going to stop the water from spreading everywhere and killing your lava pool, and it's also going to make it so that you can build the portal here. So you pick up a lava bucket, place it, place it, place it, and you place it in places that you need for a portal here. And then you pick up the water right, just like so. Не ме доближавай. Не ме доближавай. Не ме доближавай, че ще падна в лавата, ненормалник. Не. Така, сега да направим долу. Махаме това и строим на 3 блока, така. 1, 2, 3.
Чакай да видя нещо. And place it that you can build the portal here. Everywhere and killing your lava pool. Get right here. Къде трябваше да You сложим place 2 нещата? blocks right here. So Значи, правя така. Върни се малко. you come over to the left side here with this obsidian and you place 2 blocks right here. So what this is going to do is when you place your water bucket right here is Продължавам. Трябваше да отговоря. a bucket Един here. портал не можем да направим. You place a water bucket and then your first 2 part you want to stick Това го направих. it and place a block over it. What you're going to do is when you place your water bucket right here, Значи... Аз това го имам. Не, нямам го. Тук не трябва да има. И тук трябва да има. Така. И тук трябва да има. Слагам тук водата. И сега пачвам. Оп. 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 Айде. Махаме си водичката. И сме готови да ходим в Недъра. На 20-та минута отивам в Недъра. Вау! Ко ми трябваше сега? Фортрес ли ко беше? Аз първо трябва да намеря злато. Anaki move. We can dance with home. Злато. Още злато ми трябва. Злато, злато, злато. Оф, така не мога да играя. И ми е много тъмничко. Нещо ме стреля. Не. Ето. Моля се. Не ме стреляй. Не ме стреляй. Не. Защо не работи с това? Не. Не. Къде ми е портала? Не, то сме следва. И май гаст. Чакай, трябва ми злато. Трябва ми злато. Трябва да намеря злато. Но преди това... Нещо ме бие. Нещо не ме бие. Какво си ти? Защо има паяк в Недъра? О, Боже мой! Не! Майка ти. И сега къде е лава пула? Това заслужаващи. Поне да поразгледаме, така и така се е видяла, че аз не мога да спидрънвам. Този таймер мога ли да го спра? Exit. Да видим насам какво става.
Трябват ми торчове. Добре, да бях тръгнал да търся Фортрес, ще да го открия след час. Лава. Чакай да си пусна малко повече чънкове, че... Да кажем 32 чънка. Тук нещо ми се струва, че нещо ще открия. Фортрес, Фортрес, Фортрес. Защо имам причувство, че тук не има нещо? Това определено е най-тъмният недър, който съм виждал. Няма насам. Нататък би трябвало да има. Не знам какво беше цялата работа да направя портал. 10 минути да се научи как да направя портал. Иди да по-бързо копай нататък. Добре, видяло се, че нямаше да намеря нищо. Да ги намаля чънкове, 42 чънка и OBS-а. Много му правя на компютъра, пък той не е баш майстор. Къде е Фортреса сега? Кажете ми къде е Фортреса. Обяснете ми как се търси Фортрес. Как се намира, да е? Добре, да, свят май няма такива работи. Гора. Нали до... Ето го! Блейзове. Изпълня. Добре, нека продължим от тук. Само така комбат. Нека кажем, че имам такова нещо. И такова нещо. И какво? Ще имаме да кажем такова нещо. И... перли. Да кажем 16. И това да го няма. Добре, аз снимам. Да направим ето така. Чакай да го
Къде? Тук няма нищо. Пускам гаме моде. Да си сложа само... Да си сложа само нещото. Това ми трябва. Да, аз не ставам за спидран и защо. И... Чакайте малко да го спрем той за снимане на екран, че ма нерви. Да сложим тук камерата. Ако ви харесало видеото, абонирайте за канала, лайкнете видеото, абонирайте за канала с камбанката и чао!